Да ме научат, защото без да съм имал на базата на спортни контакти, нека аз бяхме в изключително отношение. Аз съм горе-долу същите години, които е Тошко, малко по-голям съм. И нашата връзка беше много силна и на всяка да ме нарича, че син е мой. И аз му виках папа. Като се обадах, папа, как си? Съжалявам, в четвъртък ми се искаше да отида. Разбрах, че е много тежко. Мисля, че не е лесно да се влезе и че той не е в добро състояние, но нито за мен не съм си представил, че този човек може да не бъде жив. Има хора, които са безсмъртни. Той е един от тях. Вчера, когато научих новината, се разкъсвах от тях, че в четвъртък не съм успял да влезе. Може би, защото знаете, че независимо, че не разрешават, аз бях убеден, че ще намеря начин да влезе да го видя. Само да го зърна и така за себе си. Вижте, някъде казах, че в случаите, които така много смъртни споходи, баскетбол и близки му и така, казах, че хората ги оценят, когато ги нямат. Който ги няма вече на този свят. Значи аз съм убеден, че има и критици. Той беше много различен човек. Той имаше невероятно чувство за хумор, дори хумор, който засягаше и себе си, усмиваше и самия себе си. Това доказва само, че е бил много широко скроен. Беше винаги над нещата и със сигурност знам, че не заслужаваше това, което се случи в стаята на хотел Радисън. Не знам кой го поделя, защото аз съм убеден, че той сам за себе си, естествено, не сега само защото е смъртен, защото аз много съм го обичал винаги. Съм вярвал, че той е много над нещата. Попадна в един капан. Безспорно това му се отрази. И в край на кащата, ако погледнем от добрата страна на нещата, защото ние сме така устроени като нация и сме много сантиментални, много сме емоционални, като че ли хората приемат повече по-философски на Запад и особено в Америка смъртта. Да погледнем от добрата страна и както казват всичките, за неговите 71 без 10 дена, той живее като за 700. Наистина е талон за това как един човек трябва да живее широко с което естествено и друго, че той имаше тази възможност. Но много хора са били като него, облагодетелствани от системата. Сигурно и тя му е помогнала, но за да се утвърдиш в МОК дълги години, смятам, че заслугата на неговите чисто човешки и стойностни, неговите качества и е самобеден, че този хумор и този темперамент, който е различен за масите, е правил добре впечатление на тези хора, които са били в МОК. Наистина в четвъртък, за последния път, че го видиме, голямо, много голямо име на българския спорт, да не кажем най-голямото. Ако трябва да ги бълнем, той не е като състезател, точно като общественият такъв, който е ръководил двете най-големи институции в българския спорт. Български олимпийски комитети и футболния съюз. За съжаление, тези хора са единици и, както казват, се раждат сигурно един път на 100 години. Дано да има той свой последовател, подобен, защото наистина това са хората, които влизат в сърцата на всеки. Дори и да има някакви негативи, не може да няма човек, който не е имал и лоши страни и някакви грешки, всички ще го запомнят с неговия изключителен хумор, с неговата усмивка, а това е най-важно. Нас не липсва в нашото ежедневие, не липсва точно това. Да бъдем засмяни, да вярваме, да бъдем позитивни. Верно, че имаме проблеми, но проблемите се лекуват с усмивка и с вяра. Бог да го прости, естествено, на цялото им семейство. Валя се чух с нея. Аз казах в едно от предаванията, когато коментирах Мишо Михов, който също сам по себе си беше доста нестандартен и доста различен от масата, че няма незаменими, но има незабравими. И ако това е казано за Мишо Михов, значи сигурно по 10 завежди за Иван Савков. И най-голямо доказателство това ще бъде, ще видите какво стълпотворение ще бъде на неговото поколение. Очакват се хора от цял свят да дойдат, защото наистина той беше космополитна лично за българските стандарти, въобще за България.